Здравейте, красотички! В днешното видео ще ви покажа ето този лилав, малко по-драматичен и празничен грим, който можете да използвате по някакъв повод, не е дневен грим. Но пък много ми хареса и отдавна не бях правила комбинация в лилаво. Първото нещо, с което започваме, е абсолютно чисто лице и нанасяне на някакъв увлажняващ крем. В случая това беше Clinique Dramatically Different Moisturizer Lotion, след което нанасям основа за грим на Smashbox. Фондюте, на който реших да изпробвам днес, е на Bobbi Brown. Дадоха ми го в един магазин като мостра да го пробвам и наистина ми харесва. Ще опиша цвета отдолу в описанието, защото не съм сигурна точно кой му беше номер. Мисля, че беше Warm Beige. Покривене определено ми харесва как се нанася, как се разнася и всъщност е доста дълготраен. След това за коректор под очите ще нанеса ето този коректор на Maybelline Instant Eraser, мисля, че се казваше, който вече ми е на края и всъщност след заснемането на видеото го изхвърлих и трябва да си купя следващата опаковка. Ще контурирам лицето първо с течен контур и в случая ще използвам Pro Long Wear на MAC в цвят NW45. Обичам да контурирам с фондюте, ако сте гледали предишни мои видеа, защото много по-лесно се прелива после на лицето и поне на мен лично комбинацията за контуриране с продуктите на MAC много ми харесва как се получава като резултат и като дълготрайност на контура. Исках да запечатя лицето с някаква по-лека пудра, която да не ми тежи на самия грим и затова избрах Translucent Powder на Maybelline Master Fix. С пудрата запечатвам цялото лице и областта на шията, като единственото място, което не докосваме контура, който след малко ще запечатя с професионалната палитра за контуриране на NYX. И сега от тази палитра избирам комбинация от първите два цвята. Един е в малко по-топъл нюанс, един е в малко по-студен нюанс. В началото първо разнасям с по-голяма четка за лице грубото очертание на контура, след като ето с тази по-малка четка на Morphe. С помощта на следните движения преливам контура към горната част на скулите. И преди да продължа нататък с грима, ще нанеса съвсем малко кокосово масло върху устните. След това избирам светлата пудра от същата палитра на них. Тя е просто пудра за лице и запечатвам тази зона, която е между коректора и контура на скулите. След това, за да контурирам носа, което разбира се не го правя ежедневно, но просто във видеото ми харесва как седи като завършек на грима, използвам ето тази плоска четка на MAC, защото тя е с много остри ръбове и е много лесно просто с докосване да нанесете права линия на очертанието на носа, след което отгоре с гъбичка фиксирана с спрей съвсем леко преливам цвета. За хайлайт ще използвам Gerard Cosmetics в цвят Marilyn. И най-накрая преминавам към гримът на очите, като първо запечатвам клепачите с каквато пудра имате, в случая аз използвах Infallible на L'Oreal. И това са двете палитри на слик, с които ще работя. Едната е Also Special, другата е Vintage Romance. Много отдавна не ги бях използвала, докато си подреждах гримовете, ги видях отново, припомних си ги, домъчня ми за тях и реших да направя едно видео именно с тях. Тези цветове в момента лилавите, които ще нанеса, са от палитрата Vintage Romance. Като първият цвят, който нанесох, беше от палитрата Also Special, светло-бежево, което просто го използвам като цвят, за да придам дълбочина на клепача, след което започвам нанасянето на лилавите цветове. Опитвам се от малко по-светло към малко по-тъмно наситено лилаво да ги съсредоточа в свивката на клепача.
Като тези цветове са доста пигментирани, хубаво е да се работи малко по малко с наслагване с тях и след това, разбира се, доста добре да се прелеят и с търпение. Накрая ги преливам с чиста четка, тази е на Морфи. Следващия цвят, който ще използвам е ето този цвят, който е нещо между тъмно лилаво с леко кафеникави примеси в него и с сребристи отблясъци. Всъщност тази палитра цялата без един единствен цвят е с отблясъци. Съсредоточавам този цвят във външният ъгъл на клепача. Четката, която използвам, е малка заострена четка на Морфи, след което отново с тази чистата четка, която използвах преди за преливане, преливам отново и външният ъгъл на окото. И сега ще направя нещо като половин cut crease, като тук използвам коректор на Maybelline. Fit Me, мисля, че беше този коректор, да. Тъй като дойде малко прекалено количеството, което нанесох на клепача, след това отгоре обирам съвсем леко с гъбичка. И сега преминавам към другата палитра. Also Special, избрах този розов цвят, отново с бляскав пигмент в него, който с помощта на четка фиксирана с фиксиращия спрей на NYX. Запечатвам, нанесох два слоя от този цвят, разбира се, колкото на вас ви харесва, докато получите желаната наситеност. Във вътрешния ъгъл на окото сложих най-светлия хайлайт от палитрата на Carly Bible. И преминавам към черен молив. Тук в този грим няма да използвам очна линия, ще използвам само черен молив, който поставих във вътрешната част на долния клепач и съвсем малко под долните мигли. И разбира се, си бръкнах в окото. И продължавам с помощта на четка тип гумичка отгоре, която е. И по този начин ще прелея молива. И лекичко ще го издължа във външният ъгъл на горния клепач, след което отлепвам тази ужасяваща лепенка. За първи път използвам този тип лепенки. Толкова силно се залепват към кожата, че просто после имаш чувството, че ще ти падне кожата, особено в деликатната област под очите. За спирала ще използвам Maybelline. Тя почти е на свършване, но мисля, че следващия път отново ще си закупя нея, защото наистина много я харесвам тази спирала. След което довършвам грима под долния клепач. Отново използвам същите лилави цветове, които използвах върху горния клепач като градация. Като най-накрая ще използвам от палитрата Vintage Romance кафявия цвят. Ето този, той е леко по-тъмно кафяв нюанс от този, който използвах в свивката на горния клепач, за да прелея цветовете. И тук реших като допълнение и малко екстра и блясък да добавя сребърна очна линия. Преди да нанеса червило, очертавам устните с молив на Rimmel. И това е най-новото червило, което си купих от Primark. Матово, харесва ми, всъщност струваше £1.50, просто го видях в един влог и реших да експериментирам. Едно момиче много го похвали и аз реших да го пробвам, каза, че е много комфортно на устните. Аз да ви кажа честно, не съм впечатлена с особен комфорт, ама като за £1.50, да кажем, прилично е на устата, но реших, че ми е малко прекалено сухо и отгоре нанасям от този гланс на Maybelline. И след като така или иначе бях отворила палитрата на Carly Bible, не можах да не се сдържа и да сложа още малко хайлайт, за да довърша визията. И като за финал, малко преди да спра да записвам, видях, че съм забравила да изсветля областта под веждите. Използвам матов, почти светъл телесен нюанс. И това е завършената визия. Надявам се да ви харесва. Моля, абонирайте се за моя канал, дайте палче нагоре и ще се видим в следващото видео. Bye!